Здравейте, подготвила съм се днес да излизам за първата тренировка. Сега ще изненадаме нашия треньор, който не знае, че идваме. Треньора каза, че ще бъде безкомпромисен към мене. Добър ден! Здравей! Здрасти! Привет! Моята мисия към теб е да те направя едно трениращо момиче. Ще започнем с Миха 2 пъти седмично и една персонална тренировка, която няма да е много тежка за теб в началото. О, какво дупе! С фитнес стават чудеса. Тренирайте и вие. Ние почваме. Айде! Очаквам, че ще бъда може би малко тромавичка в началото. 8 минутки вече вървя на пътеката. Съвсем спокойно. Виждате? Да. Но след това ще стана машинка. Малка машинка, малко роботче подскачащо и свалящо бързо килограми. Тичай, Злати, тичай. Ванката, нашия треньор, ни следи изкъсно. За тези 5 седмици, които ни предстоят, искам да те виждам всеки път за залата. Ще те проверявам постоянно. Искам да станеш като войник. Това е моята цел в предаването. Да отслабна. Ние сме тук с Меги. Да. И понеже всички други са супер съвестни, а ние не, ние седиме и павкаме цигари. И да, както е тази седмичната ни мисия, да заобичаш отново тялото си. Да заобичам да нося по-малък размер дрехи. Правихме днеска една тренировка с едно като термобельо, клинче и блузка. И върху теб ти слагат някакви жички, които все едно ти прокарват ток. Интензивността е доста голяма, тъй като 30 минути тренировка, която ние направихме, се равнява на 3 часа реална тренировка. Всичко усещам. Направя цялото ми тяло. На дупата толкова много ми направо по едно време така ми вибрираше, че имах чувство, че ще ми излязат цинки по дупата. Мисля, че тя вече иска да убие някакво мус. След тренировка мога да кажа, че се чувствам супер. И така, ще ви разказвам после и показвам какво се случва. Чао! Добро утро! Аз си запалих колата и тръгвам към работа. 3 елемента на злоумишлено. Това е един от шефовете ми. А това са ми колегите, всичките по прозорците, защото заваля градушка. И всеки си гледа и се чуди дали количката ми ще оцелее. Преди малко се изнервих супер много. Трябва да си снимам ежедневието ми. Какво да си снимам от ежедневието? Че ставам сутрин кисела ли? Или че вчера ходих на тренировка и се чувствам днеска дроп. Искам да спя. Искам да се наспя един път. Затова съм крива и мога да убия целия свят. И Райна е изпратила някакъв режим. Тереза, към теб ще съм най-строга. Ти имаш най-голям потенциал да отслабнеш и да имаш видим ефект. Режим за хранене. Как трябва да се храня? Караси е донесла баница. Така хапваме. Салата Цезар. Почнеш ли да ядеш един път е като наркотик. Ядеш, не можеш да спреш. И какво? И момента е one time only. Ями! Нещо съм хейтърски настроена, но наистина съм много хейтърски настроена. Аз ще седна на работното място и ще си хрускам там. Мисля, супер съвестна съм към тренировки. Тери, струваш ми се отслабнала. Ами да, като хода всеки ден по 3 часа да тренирам 4 дори някой път, мисля, че съм по-отслабна. Нарочно да се качвам на кантара. Не. Защото... Я се изправи. Супер съвестна съм и към хранителния режим, спазвам го, а нещо ми е криво. Аз ще седна да ям ядки. Дразня съм и това е. Съм на работа и се каня да си ходя и търся къде се намира фитнес пулс в Хаджи Димитър. Тренировката започна. Организма ми е отвикнал да спортува, тялото ми е отвикнало да спортува. Тереза е доста изморена, но въпреки това не се отказва.
дала всичко от себе си. Но вярвам, че ще успея, защото аз съм една оптимистка и вярвам в себе си. С подходящия режим, с подходящите тренировки, които вече почнаха, аз ще бъда във форма и ще постигна целта си. И тази мисия ще продължа до края на предаването със сигурност. Да, това е. Ще отслабна и ще бъда бижу, момиченце. Айде, чао!